теорията на системата на комплемента за туморната прогресия и съм нарекла презентацията си врагът отвътре. Системата на комплемента е съставена от над 30 белтъка, които се намират или в циркулация, в кръвта, или са на повърхността на клетките. Те действат заедно на каскаден механизъм, за да могат да защитават организма от инфекции. И това е първа линия на защита срещу патогени. Когато някоя бактериална инфекция започва, много често ние въобще не я усещаме, точно защото комплемента е там на първа линия и се активира по така нареченият алтернативен път на повърхността на бактерията, за да може да я елиминира. Също може да се активира по два други пътя, наречени класически и лектинов, като класическият се активира върху имунни комплекси, т.е. когато патогена бъде разпознат от имуноглобулини, било IgG, било IgM, той формира имунни комплекси C1Q, тази молекула с формата на букет от тоалета, се свързва, тя носи две серинови протеази, C1R и C1S, заедно формират C1 комплекса, който инициира класическия път на тази плазмена каскада. И в крайна сметка, за какво служи тази плазмена каскада? Значи, тя може да се активира по тези три пътя, но те всичките водят до едно централно събитие, което е срязването на централния компонент C3, който е биологично инактивен, т.е. той не е активен, той циркулира в плазмата с много висока концентрация, около 1 мг на милилитър, което го прави един от най-представените в плазмата белтъци. Но когато се среже след активирането на тези три пътя, той става биологично активен и може да има различни функции. Първо, свързва се ковалентно с повърхността на патогена, или която и да е клетка, която е в близост, която става комплементна атака. И това води до опсонизация. Опсонизацията е процес, който подпомага фагоцитозата на така покритите с C3 активационни продукти клетки от фагоцитиращите клетки, които могат да бъдат макрофаги или неутрофили или дендритни клетки. След това, когато се среже C3, се отделя и една малка молекула, която се нарича C3A, която е анафилатоксин. Анафилатоксин, това означава, че това е молекула с много силни провъзпалителни свойства. И тя заедно с следващия анафилатоксин, C5A, който се генерира след срязването на следващия комплементен белтък C5, те привличат имунни клетки на мястото на комплементната активация, т.е. на мястото на възпалението, активират ги, и това подпомага за елиминирането на патогена. И най-накрая, това, което го пише във всички учебници, комплементната каскада завършва с формирането на така нареченият мембрана-атакуващ комплекс. И мембрана-атакуващия комплекс, в крайна сметка, е една пора, която се образува в стената на бактерията, за да може тя да бъде лизирана и да бъде елиминирана. Тоест, по тия три начина, системата на комплемента води до бактериална елиминация. И както можете да си представите, комплемента е система, която води до клетъчно унищожение. И след като тя е толкова мощна, по някакъв начин трябва да бъде регулирана. Защото ако не е регулирана, тя, разбира се, може да атакува нашите собствени клетки. И това води до много тежки и често фатални заболявания. И затова има много голям набор от регулатори, които контролират всеки един етап от комплементната активация, за да може нашите собствени клетки да не бъдат атакувани. Това е горе-долу едно въведение, което може да намерите във всеки един учебник. Системата на комплемента е важна за елиминирането на патогените. И това нещо се знаеше до около 2013 година. Се считаше, че това е, може би, единствената ния начин, по чрез който комплемента функционира. Но през 2011 беше направено едно много важно, 2013 беше направено много важно откритие от екипа на Клаудия Кемпър в NIH в Америка, че комплемента всъщност има функции, които не са в плазмата, а са вътре клетъчни. И това отвори абсолютно нов прозорец, ново поле за изследване на така нареченият вътреклетъчен комплемент. И тогава започна да се говори за да се делят функциите на комплемента на така наречените канонични функции, които са свързани с активиране на плазмената комплементна каскада и неканонични функции на комплемента, които са независими от тази каскада.
И тези независими функции могат да бъдат или в извънклетъчното пространство, като например ролята на C1-ко, който се свързва, този белтък, който активира класическия път, който се свързва и разпознава бактериите, за да ги елиминира, но той всъщност може да се свързва също и за ендотелните клетки и може да стимулира неоангиогенезата или при зарастване на рани, или пък в процеса на туморната неоангиогенеза, което от една страна е много добре, защото помага нашите рани да зараснат, но от друга страна е фатално, защото помага на тумора да се развива. Но има и такива неканонични функции, които се осъществяват в вътреклетъчното пространство и те са най-добре описани в Т-клетките, където водят до активиране на Т-клетъчния метаболизъм, контрол на митохондриалния метаболизъм и съответно имунорегулация и активиране или инхибиране на функциите на Т-клетките. Също има функции, които са описани за вътреклетъчен C3, които регулират автофагията и вътреклетъчния метаболизъм и наскоро роля на комплементния фактор B беше описан в белодробни епителни клетки, които са свързани с смъртта на тези белодробни епителни клетки при инфекция с COVID. Но всичко това засяга или възпалението, или както казах, чистенето на бактериални инфекции. А какво можем да кажем за тумора? Защото тумора, в крайна сметка, е нещо много интересно, тъй като той е хем чуждо за организма, хем част от своето и заема едно много такова особено място на нито свое, нито чуждо. Как комплемента реагира срещу такава маса от туморни клетки? Ами всъщност оказва се, че тумора не е просто маса от туморни клетки, а е много сложна среда. В туморно микрообкръжение всъщност намираме не само туморните клетки, ами много имунни клетки, фибробласти и ендотелни клетки, които формират съдове. И тази цялата екосистема всъщност поддържа нарастването на туморната маса. И се оказва, че може би всички от тези клетки, които присъстват в тумора и неговото микрообкръжение, в крайна сметка произвеждат различни белтъци на комплемента. Така че комплемента не идва само отвън, той се продуцира в самия тумор и си задаваме въпроса, каква е неговата роля на тази система на комплемента в тумора. Дали тумор ще бъде разпознат като един патоген, като една бактерия, ще бъде унищожен от системата на комплемента, или пък ще се създаде едно хронично възпаление, което може да помогне за развитието на тумора. И моята докторантка Марго Ровел направи една много хубава синтеза на данните, които съществуваха до 2020 година в литературата. И от тази синтеза можете да видите, че всъщност в зависимост от това за кой рак става въпрос, в зависимост от това какви модели са направени, дали клетъчни модели или миши модели, в крайна сметка ефектите са контекст зависими. Не можем да кажем, че комплемент е протуморен или антитуморен като цяло. Зависимост от контекста. В различни туморни модели се показва, че активацията на комплемента има антитуморни свойства. И това е особено вярно, когато имаме антитела, терапевтични, насочени срещу, например, малигнени Б-клетки. И тогава, например, един ритоксимаб или един фатумумаб, те могат да убият туморната клетка чрез комплемента. Но това се оказва, че е относително рядко. В повечето случаи се оказва, че отделените анафилатоксини C3A и C5A в туморното микрообкръжение в крайна сметка имат протуморен ефект, защото те водят до натрупване в тумора на така наречените миоид-производни супресорни клетки или MDSC, Newly Derived Suppressor Cells, които водят до Т-клетъчно изтощение и в крайна сметка Т-клетките, които са в тумора, те седят там без да убиват туморните клетки, а просто са в такова едно изтощено състояние. И също активират по такъв начин тумор-асоциираните макрофаги, че те вместо да ходят да унищожават туморните клетки, в крайна сметка отделят цитокини, които са антиинфламаторни и отново пречат на унищожаването на туморните клетки от имунната система.
От друга страна, говорихме за неоангиогенезата. При определени модели C1Q и анафилатоксините могат да имат както протуморни, така и антитуморни ефекти, като или засилват неоангиогенезата, или я инхибират. Също комплементните белтъци могат да бъдат произвеждани от самата туморна клетка и от едната страна могат да водят до увеличаване на нейната пролиферация, миграция, оцеляване или виабилност, стимулират метастазите и инвазията. А пък от друга страна, някои комплементни белтъци, като C1Q или фактор H, например, могат да инхибират пролиферацията. Така че в зависимост от това какъв миши модел е тестван, какъв тип рак е изследван или каква клетъчна култура е използвана, резултатите са много различни. Но проблема с масата от тези изследвания, които преобладават в литературата, първо, те са относително редки, защото комплемент е рядка тема, комплемент и рака още по-рядка, но в крайна сметка те са, не са правени на кохорти с пациенти. Така че много малко знаем какво се случва с пациентите. И затова преди няколко години си зададохме въпроса, добре, окей, всичко това е направено инвитро или в миши модели. Какво става с пациента? И най-напред, за да ви покажа нашите резултати, най-напред ще направя един малък очерк на новите методи, които сме въвели в лабораторията за различните видове РНК секвениране, които предполагам, че ще представляват интерес. И след това ще ви покажа как сме ги използвали, за да разберем, да направим една обща характеристика на ролята на комплемента в различните тумори чрез биоинформатични анализи. И след това да анализираме по какъв начин комплементната активация, т.е. каноничната каскада, влияе на туморната прогресия при пациенти с бъбречен рак и също при бъбречен рак, по какъв начин някои комплементни белтъци могат да имат неканонични функции, т.е. да действат вътре клетъчно. Най-напред, какви методи използваме? Опитваме се да разработим един глобален подход за анализ на комплемента, който наричаме комплементомикс. По така аналогия с протеомикса, с транскриптомикса. И това всъщност е метод, който ни позволява да разгледаме комплемента във всичките му лица. Защото имаме нужда да познаваме кои са клетките, които секретират белтъците на комплемента, дали тези белтъци са интактни или активирани, защото те нямат едни и същи функции, когато са интактни или са активирани, и т.е. да се следят комплементните депозити и също кои са клетките, които експресират рецептори за комплемента, т.е. могат да отговорят на едно комплементно активиране. И за да правим това, много добра работа ни върши секвенирането на РНК-ите. И разбира се, това, което ни беше достъпно до много скоро, беше глобалното, тоталното РНК секвениране или bulk RNA-seq. Но проблема с bulk RNA-seq е същото като с едно смути. В смутито знаем, че имаме различни плодове. Имаме банани, имаме киви, имаме ягоди. Обаче нито знаем в каква пропорция са. И когато го пием, може да усетим вкуса на тия, които са с по-силен вкус, но тези с по-слаб вкус няма да ги усетим. Така че то дава много добра информация, но не е достатъчна. Затова следващия етап на технология, която въведохме, е така нареченото секвениране на единични клетки. Тоест, вече, примерно, не взимаме целият тумор, за да екстрахираме РНК и да го секвенираме, както при bulk RNA-seq. При секвенирането на единични клетки се разделят клетките, всяка една туморна клетка се секвенира отделно. И това е страхотно, защото ни показва, че наистина имаме кивита, наистина имаме ягоди, наистина имаме банани в нашата плодова салата. Но отново тази информация не е достатъчна, защото тя не ни казва как са организирани тези клетки. Дали кивито е близо до банана, а пък ягодите са далече или обратно. И затова въведахме един нов подход, който възникна, беше публикуван само преди няколко години, който се нарича Spatial RNA Sequencing или In-Situ транскриптомен анализ, който ни позволява да знаем на всяка една точка от тъканта конкретно какви гени са експресирани. И по този начин можем да разберем, че ягодите са близо до кивито, обаче са далеч от малините, примерно. И
Точно чрез тези подходи ние се опитваме да анализираме по какъв начин е организирана експресията на комплементните белтъци в тумора. И, тоест, методите ни са single-cell RNA-seq, който ни показва чрез такова секвениране на индивидуални клетки различни клъстери в този UMAP, този вид графики, които ни показват да знаем, че това са туморните клетки, например, това са моноцитите, това са фибробластите. И когато имаме ген, който ни интересува, в случая C1QA, да разберем, че той е експресиран в тази група клетки, които са моноцитомакрофагната популация, но, например, не са експресирани в тази популация тук, която са фибробластите. С Spatial Transcriptomics и с това секвениране с пространствена разделителна способност, можем да разберем, че гена за C1Q е експресиран там, където са експресирани гените за макрофаги, моноцитомакрофаги. Както виждате, когато имаме висока експресия на гените за моноцити и висока експресия на гените на C1Q, имаме червена точка. Имаме много силна корелация, която P-то е 10 на минус 16. Тоест, можем да кажем, че или C1Q се експресира от макрофагите, или пък, че клетките, които експресират C1Q, са много близо до макрофагите. Как можем да направим такъв анализ? Технологията, която използваме, се нарича Visium и позволява, когато вземем туморни срези, да ги позиционираме върху предметно стъкло, което е третирано по такъв начин, че на всяка една от тези микроточки с диаметър 55 микрометра са имобилизирани така наречените баркодове. И тези баркодове представляват кратки ДНК секвенции, които чрез определен линкер могат да се свържат с матричната РНК, която се изолира инсито на това определено място. Тоест, прилагаме върху тази тъкан, значи това е туморната тъкан, това е стъклото, върху което са така напечатани тези баркодове и всяка една точка има уникален баркод. Тоест, когато се съберат всичките матрични РНК, изолирани от цялата туморна тъкан, тези, които идват от всяка една от дадена точка, те ще бъдат кодирани по определен начин. На цялата тази проба и се прави bulk RNA-seq, т.е. тотално РНК секвениране, и после чрез биоинформатичен анализ можем да кажем кои РНК идват от коя точка. И можем да реконструираме чрез много сложен биоинформатичен анализ такава една карта на генната експресия за всяка една точка. Проблема обаче на тази технология е, че тя отново не е single cell. Тоест, разделителната способност към днешна дата е 55 микрометра. 55 микрометра могат да са 2 клетки, могат да са 100 клетки. В зависимост от това какъв е размер и колко те са нагъсто една до друга. Така че това нещо ни дава информация за експресията на гените. Може би до година ще излезе технология, която ще ни даде възможност да отидем до едноклетъчна разделителна способност, но за момента това е с което разполагаме. Но пак това ни дава информация за генната експресия. Но много добре знаете, че генната експресия всъщност не означава експресия на белтък. Много грешни изводи са направени от това, че хората считат, че генната експресия е равна на присъствие на белтък. Има много посттранслационни модификации, които водят или до деградация на белтък и той не се експресира, или самата матрична РНК се разрушава. И това няма корелация между двете. Затова е много важно да се изследва също и наличието на белтъка. И за комплементните белтъци се въвежда още едно ниво на комплексност, защото наличието на белтъка нищо не значи. Това, което е важно, е какъв е неговият активационен статут. Тоест, по какъв начин комплементният белтък е срязан. Защото всеки един активационен продукт има различни функции, понякога диаметрално противоположни. Затова следващия етап, който прилагаме, е тъканното отцветяване и индиректната имунофлуоресценция. Или можем да правим имунохистохимия, когато имаме, разбира се, един маркер с визуално наблюдение, когато много добре се вижда структурата на тъканта, но не можем да отидем до много марки, много различни маркери, можем един или два да разглеждаме. Или пък,
когато правим имунофлуоресценция, вече технологията ни позволява да отидем до 8 различни маркера с мултиспектрален имиджинг. И това се постига чрез така наречената тирамидна технология. Тоест, вече имаме не само първо антитяло, второ антитяло, свързано с пероксидаза, която трансформира безцветен субстрат в оцветен продукт, който прецепитира на мястото, където е антитялото. Ами имаме такъв също пероксидазен полимер, който обаче активира така наречените тирамиди, които се свързват ковалентно към тъканта, която е на предметното стъкло, и остават там ковалентно свързани. След което можем да отмием антителата, да ги махнем и да сложим нови антитела, но тирамида ще си остане. И така можем да свържем до 8 тирамида и да получим тези комплексни изображения, които ни позволяват да анализираме разстоянието между различни клетки и това до каква степен те могат да комуникират една с друга. Значи, чрез този експериментален подход ние ще се опитаме да анализираме по какъв начин става комплементната активация в туморната микросреда. Най-напред, да се върнем към нашия въпрос, какво прави комплемента в туморите? Има една база данни, която се нарича TCGA, която дава достъп на учените от цял свят до транскриптомните данни, bulk RNA-seq, на туморни, на кохорти от пациенти с различни видове рак. И тази база данни е достъпна. Тоест, вече има и портали, които като Protein Atlas, като UCAN, които ни позволяват дори без да имаме компетентност на биоинформатици да анализираме генната експресия, на който и да е ген, в който и да е от тези 33 различни видове рак. И с докторантката ми Мари Доган решихме да анализираме гените на комплемента във всички тези тумори. И тук можете да видите резултатите от този анализ, на този хитмап. Тук са комплементните гени, а тук са различните видове тумори. С червено се означава силна експресия, с синьо много слаба експресия. Като кода е съвсем тъмно-синьо е 0, над 15 относителен скор е червен. И тук виждате, че с зелено са означени гените на класическия път, C1Q, C1R, C1S. И виждате, че те са много силно експресирани във всички тумори. Гените на алтернативния път също. Обаче гените на лектиновия път се оказват много слабо експресирани, също както и гените на терминалния път. Не само гените на терминалния път са слабо експресирани, ами и регулаторите са много силно експресирани. И в крайна сметка какво се получава? Комплемента си произвежда сам собствените комплементни белтъци. Т.е. те идват отвътре, нямат нужда да идват отвън. Той си има всичко, каквото му трябва. Обаче всичко, което му е нужно. Защото може да се активира комплемента, генерират се C3A и C5A, но каскадата спира, няма терминален път, или защото комплементните белтъци не са експресирани, терминалните, или ако идват отвън от циркулацията, те са много добре регулирани, за да може комплемента да не убие туморните клетки. Тоест, комплемента в крайна сметка, с този анализ предположихме, че туморът ще си използва комплемента за собствени нужди. Но дали е така? За да отговорим на този въпрос, направихме несупервизирано кластериране на прогностичния импакт на експресията на всеки един от тези комплементни гени. И тук виждате резултатите за класическия и за алтернативния път. Ако квадратчето е червено, това означава, че е силно негативен прогностичен ефект. Т.е. пациентите, които експресират силно този комплементен ген, ще имат лоша прогноза. Ако е синьо, те ще имат добра прогноза. Той ще бъде хубаво за пациента, ще живее по-дълго, ако експресира този ген. И когато квадратчето е с черни контури, това означава, че ефектът е статистически значим при най-стриктния анализ median cutoff, т.е. cutoff-а на генната експресия на 50%. И чрез този анализ успяхме да разделим туморите на различни групи. При една малка група, която включва саркомите, мезотелиомата, простатния рак и меланомата, се оказва, че корегулираната експресия на комплементните гени всъщност има добра прогноза. И това е много интересно, защото това означава, че ако по някакъв начин стане активация на комплемента, може би тя ще може да отиде
по някакъв начин до елиминиране на тумора. Все още не сме изследвали тези групи рак и не са изследвани добре в литературата по отношение на комплемента, за да се разбере дали наистина е така. И ние и други колеги изследваме повече тази група, в която корегулираната експресия на комплементните гени води до лоша прогноза. Типични представители в тази група са глиомата, глиобластомата и clear cell renal cell карцинома, която е вид бъбречен рак, който ни интересува особено много. Сега, защо този конкретно тип рак? Защото това е най-често срещания вид рак. При него имаме много висока експресия на комплементните гени и лоша прогноза на корегулираната експресия на комплементните гени. И сега, какво всъщност става с тази комплементна активация? Как я анализираме? Най-напред се поинтересувахме и Мари Доган и Марго Ровело, моите докторантки, анализираха на ниво единични клетки, кои са клетъчните популации в този вид рак, които експресират комплементните гени. И тук са показани резултатите за класическия път и виждате, че тумор-асоциираните макрофаги са тези, които експресират C1Q, докато туморните клетки, които са в този клъстър, част от тях експресират C1R, C1S, C2, C3, т.е. гените за класическия път. Но както ви казах, гена не е задължително равен на протеин, така че трябваше да проверим генната експресия на ниво белтък. И тук виждате мултиспектрално маркиране на туморните тъкани и колокализация на, например, C1S и C4, тук C1S и C3. И виждате, че наистина има кластери от клетки, които експресират много комплементни белтъци. И това се вижда не само на генно ниво, но и на белтъчно ниво. И някои от белтъците, като C1 тук и C3 тук, са експресирани от имунните клетки, в случая тумор-асоциираните макрофаги. Всичко това е хубаво, обаче този анализ не ни позволява да знаем дали C1Q е експресиран в близост до C1 или C1S. Защото за да може да се формира C1 комплекса, трите белтъка трябва да се срещнат заедно. Те не могат да функционират отделно, за да активират комплемента. Срещат ли се те? Как можем да го разберем? Първо, чрез този пространствен транскриптомен анализ, погледнахме дали гените за C1, кои за C1R и в случая за C1S са експресирани в същите спотове, в същите точки. И наистина виждате тук големи масиви от червени точки, които означават, че това са места, където C1, кои C1R и в случая C1, кои C1S са експресирани на същите места. Тоест не можем да знаем дали са от едни и същи клетки, но много сходно, много близко една до друга. А ние вече знаем от РНК анализа на единични клетки, че те не са експресирани от същите клетки. Което ни остава с заключението, че те са експресирани от две популации клетки. C1Q от макрофагите, а пък C1 или C1S от туморните клетки, които се намират в много голяма близост една до друга. И благодарение на този анализ можехме да направим заключението, че C1Q експресиращите клетки се експресират много близко до C1 или C1S експресиращите клетки, което дава физическа основа да може да бъде активиран комплемента локално. Случва ли се това нещо? Тук виждате отново двоен стейнинг на C1Q и CD68, който е маркер за макрофаги. И наистина виждате наличие на C1Q експресиращи макрофаги вече на белтъчно ниво в туморното микрообкръжение. В случая тук съм показала C1S, който е експресиран от туморните клетки, маркирани чрез цитокератин. И в крайна сметка, наистина, те са физически близо и C1Q, идващо от макрофагите, може да взаимодейства с C1 или C1S, които са експресирани от туморната клетка и те формират C1 комплекса, който може да бъде функционален върху в туморното микрообкръжение. Това е всичко хубаво. Значи, процесът може да се случи, има всички физически основания да се случи, но случва ли се? За да разберем това, най-напред ни трябва да знаем кой е лиганда на C1Q. Защото за да се активира класическия път, трябва да има лиганд. C1Q не може така да се активира от само себе си. Той трябва да се кластерира на повърхност.
Първия и най-известен лигант, разбира се, са имуноглобулините от тип Г. И затова направихме стейнинг на клетките, маркирахме ги с антитела срещу имуноглобулин Г и срещу C1-око. И виждате с жълто, много добра колокализация, ИГГ е с зелено, C1-око с червено, като са на едно място се вижда смесване на цветовете, се получава с жълто, наистина имаме колокализация на повърхността на туморните клетки. Е, какво става след това? Ако C1 комплекса е формиран, а ние видяхме, че има колокализация с C1R и C1S, това значи, че следващия етап ще се задейства, който е срязването на C4. Когато C4 се среже, той се свързва ковалентно на повърхността на клетката, като C4B. Този активационен продукт C4B се срязва след това, като регулационен етап, отделя се C4C и C4D остава свързан на повърхността. И фактически, може би, ние няма да можем да видим C4B, защото той е много кратко живущ, но ако тестваме наличието на C4D, който е много дълго живущ фрагмент, ние ще можем да докажем, че на това място комплемента наистина се активира. Еми да, наистина се активира, защото откриваме в туморното микрообкръжение на повърхността на туморните клетки при част от пациентите, в част от туморната маса, такива масивни депозиции на C4D. Добре, комплемента се активира. Физически процесът е възможен, той се случва. И тогава трябва да си зададем въпроса, който, the killing question, so what? И какво от това? Пука ли му на някой, че комплемента се е активирал и че е направил нещо? Има ли смисъл от това? Или това е просто bystander, процес, който се случва като фон на някакъв друг процес и въобще няма никакво биологично или патологично значение. За да се уверим, че този процес има някакво патологично значение, изследвахме връзката му с прогнозата на пациентите в три различни кохорти от пациенти с бъбречен рак. Направихме маркиране за C1-око, тук виждате C1-око позитивните макрофаги, и разделихме пациентите на такива с ниска гъстота и такива с висока гъстота на C1-око продуциращи клетки. И Kaplan-Meier анализа на преживяемостта показа, че пациентите, които експресират, имат богат инфилтрат на C1-око продуциращи макрофаги, имат по-лоша преживяемост. Виждате, че около 50% от пациентите умират на около 1000 дни, докато тези, които имат ниско ниво, никога не достигат, в рамките на 2500 дни, когато ни е било проследяването, те не достигат 50% смъртност. И това е важно за, всъщност за progression free survival, т.е. за прогресията на заболяването и за overall survival, което мери смъртността. И в двата случая, в три независими кохорти, ретроспективни, това нещо се повтаря. Добре, C1-око само по себе си има ефект, обаче макрофагите сами по себе си също могат да имат ефект. Те са известни в литературата като фактор за лоша прогноза. За да сме сигурни, че това C1-око не е просто маркер за макрофаги, ами е наистина служи за активиране на комплемента, последихме C4D. И отново класифицирахме пациентите на такива са слаби депозити, т.е. почти негативни или негативни, и такива, които имат масивни депозити. И както виждате тук, същия Kaplan-Meier анализ на същите три кохорти, се показва, че тези, които имат силни депозити, всъщност са свързани с лоша прогноза, тук с червено, както на progression free survival, така и на overall survival. Което означава, че поне в този тип рак сме показали, че активацията на комплемента е свързана с лоша прогноза. Но това нещо е, имаме нужда да анализираме чрез имунохистохимия оперативните срези от тъканите, получени при операция на пациентите. И затова се попитахме, възможно ли е да намерим плазмен биомаркер, който в кръвта да можем да проследяваме какво се случва в тумора, има ли активация на комплемента и по какъв начин това влияе на прогнозата на заболяването. Колеги от Швеция разработиха един много интересен кит, който чрез ELISA ни позволява да мерим C4D, този активационен продукт, специфично в каквито и да е биологични флуиди. И това е C4D, който е активен. Нямаме крос-реактивно с нативния C4 и други активационни продукти на C4.
И една фирма, която се казва, го разработва и го продава, така че в колаборация с тях получихме китове, за да можем да тестваме какво се случва в плазмата на нашите пациенти с бъбречен рак при проспективна кохорта. Тоест имаме в деня на операцията, кръвта е взета, имаме EDTA плазма и тестваме наличието на C4D. И тук виждате, че при пациентите с бъбречен рак имаме една фракция от пациенти, които са с силно повишени нива на C4D. И когато направихме Kaplan-Meier анализа, се вижда и в двете кохорти се повтаря тази силна тенденция. Разбира се, това са малки кохорти, така че трябва да бъде потвърдено. Но много силен ефект, прогностичен. Тези, които са с високи, патологично високи C4D, имат лоша прогноза, прогресират до една година след операцията. Докато тези, които са с нормални C4 нива, те не прогресират в рамките на около 3 години период на проследяване. И това нещо е в корелация с резултати на други учени, които са показали много сходни резултати при белодробен рак и при мезотелиома. Наистина, високите плазмени нива на C4D в момента на операцията са предиктивни за една лоша прогноза и връщане на заболяването. И тук съм с разрешението на Мария, на центъра Данова, представям нейните резултати и на нейния екип, в които тя изследва пациенти с колоректален рак с абсолютно същия принцип, със същия кит, здрави донори спрямо базовите проби, т.е. при диагностика на пациенти с колоректален рак. И виждате, че около 25% от пациентите имат такива патологично повишени нива на C4D. Изходно нещо се наблюдава и при някои пациенти с рак на гърдата, също нейни резултати, и то не кои да е, а HER2 позитивните, не метастатични. И разбира се, кохортата е малка, но е интересно, че базалните нива може при тези пациенти с HER2 позитивен, неместостатичен рак на гърдата да са високи, но след операция има тенденция да намаляват. Ще бъде много интересно да се проследи с всички клинични данни и това е един проект, с който така, ще следя с много голям интерес резултатите на доцент Раданова за това, но тези резултати също са в съгласие с резултатите, които ние получихме и другите колеги, за това, че комплемента се активира при туморите и това може да бъде биомаркер за следене на прогнозата. И така, в тази част на лекцията ви показах, че всъщност туморните клетки произвеждат комплементни белтъци и могат да хванат C1 ку, което е произведено от макрофагите и да го отклонят от неговата мисия, която е да предпазва и да е защитен механизъм, а да го използват, за да могат да активират комплемента върху интратуморни имунни комплекси, така че да генерират достатъчно анафилатоксини, които да предизвикат едно хронично възпаление и привличане в туморното микрообкръжение на определен вид имунни клетки, които са имуносупресорни, за да могат по този начин всъщност да подпомогнат туморната прогресия. И C4D е маркер за лоша прогноза в този тип рак не само в самия тумор, а може и да бъде проследяван и в кръвта. И най-накрая ще ви кажа няколко думи за така наречените неканонични функции на комплементните белтъци. Нещо, което е изключително ново и все още не много добре изучено в областта на комплемента. И това е наистина нова тема за развитие. Защото и как ние всъщност стигнахме да си задаваме въпроса има ли неканонични функции за роля на такива белтъци в туморното микрообкръжение. Зададохме си ги, защото продължихме и анализите за други комплементни белтъци и това са резултатите за C1S. Спомняте си, C1S е тази серинова протеаза, която се свързва заедно с C1R и C1Q, за да може да направи C1 комплекс. Без C1S и C1R, C1Q не може да активира комплемента. Значи тройния комплекс трябва да е наличен.
И отново разделихме пациентите на такива с ниска експресия, средна, висока експресия и виждате, че тези, които са с висока експресия, те са свързани с лоша прогноза. До сега нищо ново, то е абсолютно логично спрямо това, което ви представих до сега. Но патерна, който наблюдавахме, беше много интересен, защото в крайна сметка наблюдавахме депозити на мембраната, но масата на стейнинга всъщност беше вътре клетъчен. И това може наистина да е просто факт, че туморната клетка произвежда C1, нищо по-естествено от това да го откриеш вътре клетъчно. Обаче, фактът, че бяха описани вътреклетъчни функции на комплементните белтъци, ни накара да си зададем въпроса, това само, че тая клетка е фабрика за производство на C1S ли значи или значи нещо друго? Разбира се, че фабрика за C1S няма никакво съмнение, защото имаме силна корелация между наличието на C1S, експресиращите клетки и C4D депозитите. Това добре. Обаче, мултивариантният кокс-анализ на оцеляването без прогресия ни показа нещо много любопитно, че всъщност позитивният стейнинг на C1S в туморните клетки определя лошата прогноза независимо от различните депозити. Което фактът, че той е независим прогностичен маркер, означава, че той не действа в синхрон с останалите, т.е. не действа само в синхрон с останалите, той има и друга функция. Е, за да разберем каква е тая друга функция, вече отидохме на експерименти чрез клетъчни култури. Взехме два различни вида туморни клетки, които са от типични модели за бъбречен рак и направихме silencing или изгасихме експресията на C1S в тези два вида клетки и направихме bulk RNA-seq, т.е. тотално RNA-секвениране. В случая това е хомогенна популация от клетки, така че резултатите, които получаваме, са наистина само за този вид клетки, така че нямаме тези проблеми, които имаме, когато изследваме сложна тъкан. И видяхме чрез анализ на Gene Ontology, че има различни пътища, които са ъпрегулирани и даунрегулирани, защото имаме около 50 даунрегулирани гена и около 100 ъпрегулирани гена. В крайна сметка, какво се вижда? Имаме негативна регулация на растежа, т.е. гени, които са групирани в пътища, които могат да се обединят под кода негативно регулиране на растежа. Сега вярно ли е това? Гените ни казват негативна регулация на растежа. За да проверим експериментално, взехме тези клетки и направихме пролиферационен тест. В случая маркирахме клетките с багрило, което е в цитоплазмата. При всяко едно клетъчно отделение губим от интензитета на багрилото. И с поточна цитометрия сравнихме в момента Т0 и след 2 дни. И виждате, че контролните клетки, които са SC-контрола с контролна SC-РНК, те са изгубили много багрило, значи са пролиферирани много, докато тези, които са с изгасена експресия на C1S, те са пролиферирали по-малко, защото не са изгубили багрилото. И тази загуба на багрило не може да се компенсира от добавяне на пречистен C1S, било то проензим или ензим, в клетъчната среда. Което означава, че много вероятно това да не е външно клетъчна функция на C1S, а да е наистина функция, която е вътре в клетката. След като става въпрос за негативна регулация на растежа, много вероятно това да е свързано със смъртност. Еми да, наистина свързано е със смъртност. Около 10% се увеличава смъртността на тези клетки, когато C1S е изгасен. Видяхме и гени, които се групират в пътища, свързани с регулация на клетъчното развитие и също и екстрацелуларен матрикс. За да можем да проследим тези феномени, разработихме инженерката Таня Рибкин разработи много интересна модел на 3D клетъчни култури. И тези 3D клетъчни култури са много по-добри от стандартните култури в монослой за туморни клетки, защото тумора в крайна сметка той не е кръвоносен съд, където ендотелните клетки растат в една равнина. В тумора те растат в триизмерно пространство. И този модел на клетъчни култури в 3D, или така наречените сфероиди,
ни позволява много по-добре да изследваме биологията на туморната клетка. И както виждате тук, клетките, контролните клетки, те правят много така компактни, плътни, големи сфероиди, докато тези, които са с изгасена експресия на CNS, формират по-малки дисперсирани сфероиди, които не могат да се оформят добре. И това наистина е свързано с това клетъчно развитие и също в сфероидите много важна роля играе екстрацелуларния матрикс и наистина корелира с проблемите, които виждаме в генната експресия за екстрацелуларния матрикс. И последната категория, която ни заинтересува, е регулиране на хемотаксис. След като има регулиране на хемотаксис, значи, това значи движение на клетките на една спрямо друга. Първо, движение обаче на кого към кого? Дали на нашите туморни клетки към имунните клетки или на имунните клетки към туморните клетки? И първо направихме експеримент, в който измерихме по какъв начин CNS се регулира от интерферон гама, който се продуцира в туморното микроупражнение от имунните клетки. И наистина, както очаквахме, интерферон гама повишава CNS експресията. И сега, за да разберем дали имунните клетки могат да бъдат привлечени в среда с CNS експресиращи клетки, най-напред анализирахме данните от TCGA в така наречения bulk RNA-seq, който е достъпен за всички. И чрез един алгоритъм, който се нарича MCP Counter, който е разработен от нашия екип, е също със свободен достъп в интернет, изчислихме какъв е процентното, каква е пропорцията на те клетките в клетките, които, в туморите, които експресират C1S в различни нива, или 0, които не го експресират, до 3, които го експресират много. И виждате, че колкото по-силна е експресията на C1S, толкова повече туморни клетки се наблюдават. Те клетки се наблюдават. Значи толкова повече C1S, повече те клетки. Също чрез транскриптомния анализ се вижда, че зоните, които са богати на CNS, са също богати на Т-клетки. CNS, чрез Single Cell RNA-seq, видяхме, че не се експресира от Т-клетките. Което означава, че туморната клетка експресира CNS и тези туморни клетки имат такъв фенотип, че привличат Т-клетките на това място. Също го потвърдихме на белтъчно ниво, в кохорта от пациенти, при които направихме стейнинг за C1S и отново класифицирахме на 0, 1 и 2 липса на C1S, средно ниво и високо ниво. И направихме стейнинг също за CD8 позитивни Т-клетки. И както виждате, нивото на тези CD8 позитивни Т-клетки е ниско, когато имаме липса на C1S и се увеличава при туморите, където имаме повече C1S. Но това отново е корелационен анализ. За да покажем, че има динамична връзка между Т-клетките и CNS като решиващите клетки, направихме кокултура, при която култивирахме заедно туморни клетки, които са или контролни, или с изгасена продукция на CNS, или пък липса на туморни клетки изобщо като контрол. И виждате, че изследвахме, сложихме ги в контакт с преактивирани CD4 или CD8 позитивни Т-клетки и след 2 дена проследихме активационния статус на Т-клетките чрез поточна цитометрия. CD38 е един от важните активационни маркери на Т-клетките и установихме, че дали имаме контролни клетки или безтуморни клетки, в крайна сметка CD38 експресията му не се влияе. Но когато клетките са с изгасен CNS, имаме 2,5 пъти увеличаване на експресията на CD38, което е доста голяма разлика. И не само тази експресия е повишена, а при друг експеримент показахме, че ние не можем да компенсираме тази експресия чрез CNS, който е добавен в клетъчната среда по време на експеримента. Това означава, че тези клетки, всъщност туморните клетки, са по такъв начин променени от липсата на CNS, че отделят вещества, които модифицират активацията на те клетките, т.е. водят до тяхното активиране и стимулиране. Ако
липсата на ЦН1 е свързана с стимулиране на Т-клетката, то може да се изкаже хипотезата, че високото концентрация на вътреклетъчен ЦН1С ще води до изтощение на Т-клетките, ако процесът е наистина двупосочен. И наистина в нашата кохорта с пациенти с бъбречен рак установихме, че тази висока концентрация на ЦН1С води до по-висока концентрация на Т-клетки и тези клетки имат изтощен фенотип, т.е. те експресират PD-1 и LAG-3. Това са маркери за Т-клетъчно изтощение. Така че на базата на тези резултати можахме да заключим, че комплементният фактор ЦН1С в крайна сметка има неканонични функции, които промотират туморната прогресия. И това се базира на механизма, който накратко ви представих, че всъщност ЦН1С регулира вътреклетъчните функции на клетката, променя фенотипа ѝ и този фенотип води до по-голяма преживяемост, по-висока пролиферация и до взаимодействие с Т-клетките, което води до тяхното привличане в туморното микрообкръжение, но и последващо изтощение. Което означава, че Т-клетките ще бъдат там, но те ще са неспособни да убият туморните клетки. И в крайна сметка, от всичко това, ако трябва да ви кажа няколко неща, които ми се иска да запомните, е, че в крайна сметка ролята на комплемента в туморите е много сложна. Тя е контекст зависима. Може да е протуморна в определени случаи, както врагът отвътре, но може и да бъде и антитуморна. И новото ниво на комплексност, което нашите резултати и други резултати в литературата показват, че всъщност има още ниво, едно ниво на комплексност, това, че има канонични и неканонични функции. И всъщност цялата тази палитра от фактори трябва да бъде взета под внимание, ако комплемента ще бъде използван като терапевтичен таргет за пациенти с рак. И това е особено важно днес, защото има в момента три клинични проучвания, които са отворени, които тестват комплементни инхибитори като терапия срещу рака, било самостоятелно или чрез в комбинация с чекпоинт инхибитори. Така че очакваме резултатите от тези клинични проучвания, за да видим дали наистина комплемента може да бъде една нова надежда за терапия на пациентите с рак. И накрая бих искала да благодаря на целия ми екип в изследователския център Корделие. Моята група, която се занимава с комплементи рак, видяхте резултатите на Марго Ровел, 3D клетъчните култури, които са направени чрез активното участие на Таня Рипкин и постдокторантката ми Алесандра Зарантонело, резултатите също на Антуан Бурдан и с клиничната колаборация с доктор Мария Ниес Драгон Дюре и моята също докторантка, вече защитила отдавна, Мари Дуган. И на всички останали членове на нашия екип и, разбира се, на колабораторите ни, на всички клиницисти, благодарение на които имахме достъп до клинични проби и, разбира се, на колабораторите от нашия екип, професор Харве Фридман и професор Катрин Сотес Фридман, за колаборацията за разработването на транскриптомния анализ и на различните източници на финансиране, без които тази работа нямаше да бъде възможна. И благодаря на вас за вашето внимание.